Пичо и добре дошли в 57-ми епизод на Let's Play Mountain Blade Warband, където горката Лейди Красена трябва да отиде да защитава замъците на своите лордове, понеже те самите не са достатъчно силни, за да се оправят сами. Но искам да огледам. А ти какво правиш тука? Да, знам каква си. Махай се. Няма ти помагам да взимаш нищо. Виж, облякла си се като мъж. Имате еднаква рокля. Вау! Те не ме кефиш, ти си много стара. Така. Ще минем през гарнизона, за да видим какво има за правене тук. Аха, нищо. Трент Кросбол мени дамола. Сладиан милице става на Сладиан Путмен. Майна Търнс, разбира се, не рицар. И нещо радошко има ли тук? Да, два броя. Как ни е гарнизона? Виждам го около 100. Значи може би трябва да оставя мърсен рекаварито. При всяко положение ще трябва да оставя мърсен рекаварито. Ще остават тези... Уха. Тук почва да става препълнено. Някой от вас ми беше казал, че ако се разходя, в града мога да отида до затвора. И се чуда къде е затвора. Това ли е затвора? Не, не е това затвора. Айве, Лука е доста як град. Трябва да се разхождаме по-често. Така, ако това е замъка... А, мисля, че това е замъка. Може би трябва да вляза в затвора от тук. Представям се, че затворническата кула ще бъде някъде близо до замъка. Това не... Може би ето това. А, to the dungeon. Вау! Наистина мога да вляза да говоря с затворниците, погледнете ги. Колко са много. Няма място за всички. Всички седат тук обезчестени. Вау! Това е толкова яко, я да видя дали мога да ги присъединя. С теб не се обичам много. Чакай. Какво ми каза? Я да видим. О, това е бати якото, може да говорим с затворниците. Така. Вие сте ретарди, господа. Не моля да се кажа нещо с вас. С всички им лоши отношения. Надявах се поне някой да мога да рекрутна, ама явно трябва... Мисля, че трябва да съм с по-добри взаимоотношения. Колко им е тъжно тук в Пандела. Не си представях, че мога да говоря с тях. Това е много яко. Имам голяма част от водителите, да. Може би... Доколкото разбрах, трябва да имам с някой добър релейшън, което... Май, само с Санджар Хан имам, т.е. ако Санджар Хан не е тук сега... Да видим... Няма Санджар Хан, да. Не, прецаках се. Чакайте. Ако отида пак, дали ще бъдат други хора? Това е много важно. Там има някой също така. А дали мога да го оцеля? Май, не мога. За това със сигурност влиза. Ама май не мога. Както и да е, дайте влезем в затвора пак. Да видим дали няма да има още някой интересен събеседник. В подземието, ето ги българските флагове. Нашето подземие е един prison guard. Я да видим. Това ли беше? Не мога ли бъкшиш, че да му дадем? Не. Искам да видя Санджар Хан. Ама са същите. Жалко. Явно са поред, я чакате ви. Да, поред са. Мазал, остава тук 54 лорда. Тези няма да може да ги убием, ама дайте да идем при замъка там, защото нашите почват да си поемат. Какви са съотношенията? Охо, 500-инка. Влизаме да ги набием. Включваме се. Някак. Този замък верно се взимаше мега сложно. Няма да ги оставим да се качат, пичи. Почнахме ги. Без да се целим, no scope, GG. Е там в далечината ще има повече shot difficulty. По-голям шанс да си увелича скила. О, този ако успея да го оцеля шарпшутера, съм толкова добре. Оцелих го.
Не беше от първия или от втория път, но го оцелих. А това е всичко, което има значение. Вижте колко време лети стрелата, това е ненормално. Вижте го не там. Ако успея да го оцеля... Ооо! А я он е там. Колко време лети стрелата... Ооо! Нереално. Да правите фрагове от толкова далеч. А он е пък се тръпта. А, чакайте, те почнаха да се качват. Тоя път съм намалеч. Писна ми да се скатаям. Не, ще хора се скатаям. Да се скатаяме яко. Ще изкараме битката, сигурен съм, че без проблем ще защитим Грунвалда Касъл. Вижте колко е як замъка между другото. Има някаква голяма скала тук. О, мога да ида да ги бекдора. Я чакайте, моля ли го прескочи това? Момент, мога. А, май ще е добре да помогна на моите хора. Я се дръпнете от тука. Дай ми място. Ооо! О, не! Ма махайте се, ако искате да не ви целя, се махайте от тука. Поне го нокнаха конче, а не го убих. Щеше да е кофти, ако го убия. Мазал убитка пак. О, менат армсовете, как се поемат. Още един. Не, то не го целих, измама. Добре. Блок. Няма блок още. Айде блок. Блок. Колко мена там се събрах. Еми те някакво направят тази битка, мисля, че паднаха. Всъщност до края на битката, мисля, че нещо много важно, което трябва да започнем да правим е да стреляме по мишени. Така трябва да си подобрим много стрелбата. Трябва да станем като Робин Худ, защото хедшотите ни са ниски, е така бързо ще се целя. Хоп. Само цъкам копчето и докато стръмне. Още веднъж. Ето тук. Я през едно. През две. О, това ме изпуснах. Чакайте пак през едно. През две. Още едно тук. Едно бързо тук. До другия край. Штрак. Я сега да ходим да си проверим резултатите. Да, сигурен съм, че моите хора ще се оправят. А, ама то ми показва резултата. Чак сега забелязах, вижте. Показва резултата. И разстоянието. Вау, това е яко, не знаех, че... Мога да правя така. О, това е яко, да. А, вижте, и тук има една скрита мишена. Зад тъгъла. Резултат 2. Резултат 12. Колко е най-високото? Май 12. Я чакайте да го поднем право в центъра. 12 сте, да. А ето тук в червеното е 11, 9, значи тук трябва да е 10, 8, 7, значи 8 трябва да е някъде тук, точно така. 6, 5, а тук е 6 още, 5, 4, 3, 3 още, 2, 0. Ага, значи единицата трябва да е някъде тук. Точно така, ами добре, вече знаем. А, вижте колко яко се получиха стрелите, как се завиха. Е, това е много яко, че може да си играем с мишените. Откривам нови неща за тази игра всеки ден. Няма право да ги пуснем да чарджват. Не бе, всички чарджвайте. Не ме интересувате. О, сега ще отидем някъде много далеч. И ще правим 12-ки. Уха. Е, това... Това замък ми е любимия. Трябваше да го взема за себе си. Трябва да се огледам дали някъде друга да няма още такива. То това е хипер яко. Я да пробваме ето от тук сега. У, не оцелих. О, шестица. Девятка. Единайска. Десятка. Доста добри резултати. Ето, 46 ярда оцелихме 12-ка най-накрая. Тоя замък е нереално як. Я вижте, можем да се качим почти е там на стената. И от стената да стреляме. Кое е най-далечното място? Е, от тук може би. Я да се допрем до стената. До стената. И да се снайперираме много. Четворка обаче. Това не оцелва. И това не оцелва малко по-нависоко. Двойка. Трябва по-нависоко просто. Петица. Това не оцели. Абе, не е лесно между другото оцелите. А, нула. Осмица. Добре, осмицата са добре. Осмицата са хедшоти всички. Даме входа на замъка. Този замък е много як. Сега, когато сме подготвени вече, сме готови да покажем колко добре стреляме.
О, мишената ни научи. Мишената ни научи как да се целим. О, безпогрешен. Shot difficulty 6 и 5 ли? Не съм съгласен, че това беше shot difficulty. О, има още двама. Тук трябва да оцелим главите. Даже са трима. Ако не оцелим главите, се проваляме като хора. I bring shame to family. Бум. И спечелихме битката. Yes! Спечелихме битката. Да видим дали ще вземем някакви пленници или обсадата продължава. Да, чакайте се. Да напуснем, защото трябва да ги хванем на крак. И да, пак са конни войски, бе. Писна ми от конски войски, бе. А, не, не са. Всеки бъркам. Не, това са вегерите. Те са слабите. Вчера преценихме. Оня ден преценихме, че са слаби. Доста слаби. Но сега ще ги разглобим. Доста лесна битка бе това за българската конница. Не изгубихме абсолютно никого. И успяхме да пленим един от вейгърските, естествено, воеводи. Сега ще съберем. Имаме Леймор Харосмех. Не ни трябва. Окей, така. Със сигурност имаме войни за апгрейдване. Като примерно този Менетарнос, който много иска да бъде рицар. Този човек, който много иска да бъде шарпшутър. Разбихме обсадата на Грунвалдър. Сега се насочваме към нашия друг замък, който е под обсада, където се води люта битка. А това е този замък, където принципно не може да се превземе. Ама саранидите би трябвало да са доста... Къде е това? Вегирите и хергитите. Окей, добре. Сега. Оп. О, това са добри войски. Дали ще мога да ги догоня? А те искат. Окей, добре. Ще се бием с лошите. Няма как. Аз нямам нищо против, Дено. Вие имате против да се бия с лошите. Така че ще видите само сблъсъка на двете конници. Което естествено ще завърши пагубно за саранидите, които много искаха да се сбием. Аз исках да се сбия и с другите, така че и това ще се случи, не се безпокойте. Те влизат в нашата територия. Аз влизам в тяхната територия. И така стават нещата и всичко наред. Между другото, обмисля много сериозно да сменя двуръкото си оръжие. Меча не е лош, но има някои недъзи, които бих искал да премахна. Харесва ми да имам два колча на стрели. Това напоследък се чуда доста. Харесва ми да имам два колча на стрели. Защото... Нямам как да го обясня. Голяма част от битките са обсади и защити на обсади и това върши работа. Ако се бия срещу големи конници, един от ефикасните начини да избягвам Couch Trance Damage е просто да седа на разстояние. Тоест, меча е доста дълъг сам по себе си. Обаче, ако примерно имаме някакъв полярм или някаква брадва на много дълга дръжка, тя би била малко по-ефикасна. Освен това, меча може да мушка. Може да лаунжва. Така е термина. А пък, примерно, брадвите и различни видове полярми не могат. В смисъл, те само замахват. Така че абсолютно всеки замах ще бъде замах за големия демидж. Защото ако тръгна да лаунжвам някого, аз трябва да се доближа до него, да вляза плотно, примерно, това дърво. Хоп! И чак сега да го лаунжна. Или да се засиля и докато се разминавам с нечий кон, да го намушкам като скопие, което е адски сложно. В смисъл, примерно, ето този труп сега искам да го намушкам, засилвам се към него, пускам меча и ако го намушкам, го намушкам, ако не, не. Докато ако замахна с меча отстрани, без значение от коя страна, ми е много по-лесно. Мисъл пак да действам плътно до меча, плътно до коня долу, или ако мога да замахна на широко е така настрани. И отново, ако имам оръжие с по-голям рич от това, смятам, че ще бъде доста по-ефикасно от One-Hander. Освен това, One-Hander скилът ми е доста висок. Ако преценя, че искам One-Hander, абсолютно винаги мога да се прехвърля обратно към One-Hander. Аз няма да изхвърля Bastard Sword, напротив ще го запазя. Просто ще прехвърля основното си меле оръжие. Бих желал да бъде наистина някакъв по-тежък Two-Hander. Ай, забравих да кажа, че принципно отдадените тухендери, тухендерите, които са си тухендери, а не хибриди, правят много повече демидж от Bastard Sword, който имам в момента. Вижте как замахвам отстрани. А ако искам да лаунжа на някой, трябва да мина плътно до него и тогава да го намушка.
и демиджа 80, примерно от 2 маха е 140. Сега тук на тежко бронираните единици 56 демидж на сърънит гардовете. Доста е пипкава работата с тези оръжия. О, реших, че ми убиха коне и щеше да ми стане зле. Победата е наша. Надявам се, да, точно така, победата е наша и не получаваме нов затворник, което е много тъжно, не получаваме и съответно месо, което да вербуваме. Жалко. Нека минем през Силкала обаче да видим дали няма... Само искам нещо да видя. Дали... Иха, как ме рейдят? Дали няма случайно някакво подобно оръжие като това, което аз търся. А искам такова да направя, аз не знам, що нямам. Чакайте, исках да отида в маркетплейса обаче. Точно така. Balanced War Cleaver. 48, виж, нашето прави 42. Рича му е 120, рича на нашето оръжие е 105. Ето за това говоря. Колко струва? 4800. Значи, не е много хубаво оръжие. Определено не е много хубаво оръжие, но... It's something. Така, ще запазя ето така комбото с нещата. Ще си го взема него. Така, искам да видя храна. Дали се намира, защото почваме да ставаме гладни. Дайте парти морал. Хлеб. Е така сме екстра. От към храна, добре. Имаме ново оръжие, нов тухендър. Аз мисля, че пробвахме един подобен тухендър и много не ни хареса. Но ще видим, в смисъл не съм дал нищо. Ако намерим някакъв мастерворк, тогава вече ще бъде истинската битка. Speed rating. Сизо, склеза дори една идея по-бърз. Имам тук с какъв гарнизон разполагат тези господа. Саранските 25. 20 рекрута и 5 футмена. Мисля, че може да го направим. А трябва да правя всичко. Таква ми е навка. Имам някои от войните, които са готови за апгрейдване, ама не мога да ги апгрейдвам по време на... Чакайте, те искат да се бием. Мялата се бият. И отново обсъдиха нещо. Момент. Още 23 часа. Добре, най-накрая се сбиха. Ще се бием, нищо не. Ще чакате секунда, искаме... вижте го, как хубаво присветва. Това е бая оръжие това. Дайте да го видим сега. Изпуснах първият ти замах с него, това е лоша поличба. Изпуснах и втория. Направи 14 демидж. Това не може да е така. Нещо има измама. Не мога да оцеля нищо с това оръжие. 35, 72, 34. Това не е хубаво. 18. Искам да удара някой с голям замах. Ммм, 82, найс. Би трябвало да е по-лесно да ги удряме с този кливър. Отколкото с меча със сигурност, просто трябва малко по-смело. Ма се буснах в това, не успях да се размина с него, жалко. Коня? Всяко нещо ме кок блоква в тази битка, бе! Какво се случва, бе? Измама! И гледай, сега ще ги избият. Сега ще се засиля, ще му отрежа главата. Защо не му отряза главата? Не ми взимай кила. 89. 89 при 40% speed бонус е nice. Това се дръпна. Нещо не ме кефи много това оръжие, да ви кажа, че. Мисля, че няма да го бъде. Мисля, че като цяло е лошо оръжие. Трябва ни някакъв мастерворк. Иначе не е бавно. В смисъл, аз се опасявах, че ще замахва бавно. Доста е пъргаво. И гъвкаво, но нещо повече. Доста лесен замък беше това. Този път, миналия път, беше доста тегъв. Да го дадем на Лорд Доро. И да видим как са релешените. И 25, супер, добре. Малко трябва да ги повдигнем всички релешени, да не се мразим, защото тогава е зле. Така. Възвърнахме си замъците. И освен на този под обсада. Вече не е, окей, добре. Може да си вземем нов замък.
Или, да, айде да си вземем нов замък, ето ме кефи. Ще мина през Ялен, за да видя дали няма някакво по-апетитно двуръко оръжие и ще видим какво мога да направим с този замък. Стига бе, хора бе. Стига, спрете се. Приятно изненадан съм от малкия брой сержанти и съм също така приятно изненадан от затворниците, които ще си вземем. Искам само да погледна с каква войска разполагам в момента и как ще бъде най-добре да подходя, защото нямам... А, имам мърсен рекрос в мене. Добре. И сваден шарпшутър и един родошки шарпшутър, който ще го сложим най-отпред да умира. Сватска милиция, родошки трайбсмени и сортсистери. Не е чак толкова зле. Дайте да си вземем това замъче. О, е с стълби, супер! 3 часа, чиста работа, взимаме затворниците и излизаме. Уа, това ли е замъка? О май гот! Какво се случва? Чакайте, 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 чакайте. Чакайте, няма какво да направя. Скрий се зад хората си. Това беше интензивно. Смисъл, ние сме на едно ниво с тях. Май не сме правили друг такъв замък. Вау, това беше супер интензивно и така. Цялата ми кръв инстант. А това е толкова як замък. В смисъл, толкова як модел за замък. Направо бих направил... Някой ме попита, ще направя ли някой от Mountain Blade-ските замъци в Minecraft? Този ме кефи много, в смисъл. Това е толкова семпл замък, че изглежда толкова добре. Това е... Дори не мога да си представя, че има Lord Hall. А моите хора нападнаха вече, влязаха. Като Виктор! Влиза... Ама как ме назобаха с тези стрели? Е, така изведнъж. Бам, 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 бам! И цялата ми кръв я нямаше. Сега обаче е трудно да се кача, не мога да стрем. Този замък е толкова малък. Бебе замък. Калаи замъко. Калаи! Ей замъко! Като ще нема море. Замъко деня е субитай. Конотато кино ще дано замъко ни. И аз проговорих японски да не повярва човек. Тегаваше битката явно. Ма... Те... Нашите губят от шарпшутерите, това... О! Какво... Какво се случва? Смисъл, това всичко са шарпшутери. Това наистина ли са шарпшутери? О май гот, колко много шарпшутери. Верно имаше 99 шарпшутера. И при това... Не бе... Как го забодах нашия. И при това лейаут на замъка, това е много силно. Дали да ида да се бие с тях на меле? Вау, и там идват и сержантите. Карат ни да се бием на два фронта. Онова там ли е замъка? Пичи, това е толкова яко за нещо, което може да се построи в Майнкрафт. Родоците за пореден път показват колко са свирепи на... защита на обсада. Някой ако ме види от тук, на какво ще ме направи... На пастет от сега ви казвам. Ама сега моята войска ще стигне при техните шарпшутери. Дайте 12-ки. Това не беше 12-ки. Това не беше... А, това е защото не съм на такова, бе. Защото не съм на first person и мерника ми е накриво. Искам 12-ките. Ето е 12-ката. Ето е 12-ката. Ето е 12-ката. Още една тук. Изи. Блок. Този се наведе и го изтървах. Не стреляй. Вредно е. За моите хора. Родошките шарпшутери. Много добри шарпшутери. О, тук как ги хващам. Направо не им се вярва. Не! Този го видях, че ме видя. И че искаше да ме стреля. Пати колко са тегави. И колко хора губа. А мен тук ще ме застрелят. В смисъл... Родок шарпшутър без шарпшутър. Просто... Колкото и да ги хейтя, мнението ми за тях няма да се промени. Обаче шарпшутърите им са много добри. Е там... Откъде бе? О, боже мой! Вземи това лице. Този беше твърде високо. Мисля, родоците са мега, мега, мега добри. В това да пазят замък. Направо са отвратни. Добре. Здравей. Искам да оцеля борча в лицето. 51 демидж направихме на борча. Ама той не ни се сърди. 13 от нашите войни са убити. Това не е хубаво. Много ме кефи този замък.
Трябва да видя... Я да видим какво сме изгубили. Сладиан Найт. 23 ранени, Сладиан Найт и 4 убити. Това хич не е хубаво. Но ще си взема всичко. Имаме адски добри войски. Ще възстановим загубите, които за съжаление поехме. Сладиан Инфантри, той е малко се тая. Но маунтин бандитите са най-са. О, имаме Peasant Woman и екстра. Искам сега... Ще го дам този замък на някой от подчинените си. Между другото, в Ялен не намерих оръжие, но намерих тик стил шилд, което смятам, че ще бъде от полза на моите хора. Сега ще го дадем на... Ето този. Некъде Lord Tuluk, Deteriorated Increased. Той не е много добър. Нищо. Така, сега. Искам да се разхода в този замък. Така, обсадата дойде от ето там горе. Искам да видя кое е, ако го пресъздам в Майнкрафт. Да видим. Бате, колко як това замък, много кефи. Това няма нищо, това най-вероятно е затвора. Затворническата кула. А да видим дънджена. Колко уютно местенце е. Направо не им се вярва на затворниците. Абе, вижте, бе, имат си столчета, имат си огънче, масички, място къде да спят. Бъчва с пиене, допълнителни одяла. Даже бонус паяжи нагоре въгъла. Имат и долен етаж. Имат два етажа дънджен. И гледайте тук допълнителни табуретки, завивки, юрганчета. Вие сериозни ли сте? Тук ли си измъчваме затворниците? А, вижте, има малко окови. Малко да поседят оковани, ако не слушат. И това наистина е подземие, нищо, че е супер висока кула. Yeah. Много ме кеф този замък. С централния вход. Определено трябва да направя нещо такова в Майнкрафт. Определено, даже мисля, че ще го... Може вече да съм го почнал, не знам. Я да видим замъка. Вътре как е. Не е толкова гнусен, колкото очаквах. Събирам мацките очевидно вътре. Горе има съндъка и местата за спане. Шестима души могат да спят в този замък. Има ли фенси прозорче? Тук представете ли си колко фенси щеше да е, колко добро щеше да е. Идеме едно прозорче. Изключително много ме кефи това замъче. И гледайте, има туалетни навсякъде. Има една туалетна, две туалетни, там видях три туалетни. Бати якото. Много добре! Много ми харесва това замъче. Определено ми харесва много. Така, българската територия, те два замъка най-вероятно пак ще бъдат превзети, ама... Не мога да им ги защитавам. Малко по-малко българската... аз исках да превзема... Аз съм превзел грешния замък. Исках да превзема това. Както и да е, пичи, това ще е епизода за тази вечер. Надявам се да ви е допаднал. Аз бях при Сафата 3 Иванов. Не забравяйте да оставите лайкче, защото лайкчетата ми помагат адски много. Тези ги правим на сватски футмени, тези ги правим на кросбоумени и до скоро.